видя колко е съобщението. Който ще яде пица от тук да даде на Мария и да поедине. Който ще яде пица да даде който ще яде пица да даде на Мария поедине. Марче, и като отиваш Еления да ти даде. И на майката бе крас пица, тя после ще яде пица. Да, малко. Дарение. Ти ще искаш?